И да, този ме би заради голямата реклама, която се появи. Така че да, този клип ще бъде разделен на две части. Да. Защото тъпата реклама прекъсна и тук. Да. Но дай да си съберем кран с модек главния ми. Да започнем. Да. Малко ми скъп бека. Просто няма да му пускам трите мускетарки, за да не го насерам. Сега той пусна от дясната ни страна, неговата лава, моя дясна страна. Още една фурна с what the fuck, какво? Но тук Инферно Драгона се справи с кулата. Затова ще му пусна елит барбераните. О, не, той се прави. Опа, тук сега той ми пусна майнер на мускетарите. Аз му пускам май. И му казваме good game. Нека да си отворим краун честът. И да. This challenge is но какво се прави, повечето хора са го спечели. Ето, нека го отворим краун честът. И 448 голд, 2 джема, 11 елит барбериана, 15 фарс пилита, 26 барбериана и рерна 6 мускетарки. Пак ли е? Пак реклама видите, хора. Аз съм в този клас. Ако искате, елате, може да си пишем нещо такова. И това беше от мен. Абонирайте се, лайкайте клиповете, за да има повече клипове. Нека да ви покажа един разплей. Просто само да го намеря, не е мой точно разплеят, но да. Нека да го намеря. Ето го. Вижте бандита, първи. Да. Така. Да. И добързаме малко това. О, фак. Ето вижте. Чакайте да си ги направим така страшно. И изпусках в момента. Видяхте колко точни стрели пусна. Той му пуска 10 лева фалка и 10 лева най. Аз бих му пуснал бандита от лавата, подходки да приготвя зап, но както виждате, Стрей се справя добре. Пак отново точно стрели. И тук Стрей за малко да му вземе кулата. Добре, той се найде, той се блимбарва.
още не е пуснал бандита. Ето най-накрая пусна бандит. Но както виждам, ханата може да го бие. О, не! Стрей би!